Здравейте, спинингари! Днес ще боксваме при мамки. Първо искам да благодаря на всички, които си взеха тениски, които си взеха метри, които си взеха стикери. И с тяхна помощ успяхме да запишем парче с Гошо от почивка. Ако не сте го чули още, чуйте го, доста е забавно. Долу в коментарите ще оставя линк. Благодаря, че инвестирахте в канала ми, както и в това да се забавляваме всички. Така започваме. Видим какво ново е дошло. Ето тук има нещо много интересно, което е идеално за лятото. Game Gold. Много интересна примамка. Имитира воден бръмбър. Fucking shit. Добре са го опаковали. Ето виждате какво представлява бръмбърчето. Нарочно е направено с две единични, с две двойни куки, които нямат отдолу нищо, така че да може да минава през всякакви водорасли без да се закачва. Идеално е точно за това време, лятото, когато е пълно с водорасли навсякъде. Може да минавате, с него минавате през всякакви препятствия и през всякакви места. Супер бръмбър, ще го пробвам за бас и за штук. Големината му около 5 см. Преди се смех на... преди 15-20 години на Дунава един чичак каза, че лови штуки на воден бръмбър. Тогава ми стори доста нелепо, но сега вече ще тестваме, вече имам примамка, когато да видим дали наистина не ще стане. Супер цвят съм си избрал, има и другите това от него. Сега ще ви покажа. Има такъв цвят. Бяло прозрачно, абе общо взето има супер много разнообразие от цветове на тази примамка. Това е единия. Сега продължаваме с штукарските и с басовите примамки. Ето го, виждате блейда. Блейда съм ви го показвал и друг път. Хващал съм с него штуки. Още не съм го тествал за бас. Имам един по-малък, който мисля да го тествам за разпер. Само наскоро дойде и големия размер. Както знаете всички, тествам примамките на Fishing Zone. Кое работи, кое не работи, кой цвят е успешен, кой не е успешен и така мога по-лесно да ви ориентирам, когато нещо ви интересува. Да видим блейда. Цвят Lime Chart, обаче Ghost Lime Chart, леко прозрачен. С жълто листо, имам други с бяло. Уникална примамка, хибрид между воблер и блесна. Това, което правя аз, е, че му сменям куките. Доста често се случва штуката да атакува именно листото и захапва отпред. И като са по-големи куките, при засичане я засичате от външната страна на устата. Може и с оригиналните да пробвате, но аз така си въобразявам, че с по-големи и намалявам празните удари. Така, бръмбъра. И общо взето това е, което съм взел за штука и за бас. Кажа са пастърлови и кленски примамки. Да почнем с тези за кефалите. Пак съм си взел Генгол, тоя път 35, маличкия размер. Пак добре опаковано. Пак съм си избрал същия цвят да го взема и за мене. Виждате го. Маслено-зелен. Кефалите се избиват за този цвят. Просто е трепач. Този е потъващ, както виждате, този е, като може да видите отзад на картинката, може да го пускате надолу, точно като да ги доводите точно наистина като водно бръмбърче. Може доста да експериментирате с играта на водния бръмбър. И от този има други цветове, да видим. Да, от този има много цветове, този червения също ме изкефи, може би по-натам ще седем да тествам него. Той с точките. А, е това също е много яко. Абе общо взето има цветово разнообразие. Така. Видим до къде бяхме стигнали. Кефалчето. А, е това също е трепач. Цвят слънчевка. Ей го на. Между костурче и слънчевка, интересен цвят, който със сигурност ще възбуди интереса на кефала. От него също има разнообразие за ултрапрозрачна вода, за прозрачна вода.
Тук са още един, който е перфектен за прозрачна вода. Той също е много добър цвят. Общо сето имат добро цветово разнообразие и у него. Така. Френски пастърови и сега да видим. Това е за кефалите. Видим какво си взел за пастървички. Ето какво си взял за пастървички. За малки ръки. Виждате воблерчето какво е. Супер мъничко, лайтърска примамка, която тежи 2 грама, даже няма и 2 грама. Идеално, аз избрах този по-яркият цвят, защото доста често ловя в мътни води. А и както знаете, ако не сте гледали видеото, което влизаме в едни тъмни тунели да търсим пастърви, за там мисля, че ще е идеален, ще сложи и неговия линк долу. Не го пропускайте, много интересно. Почти толкова, колкото песента на Гоша от почивка. Така, това също има доста варианти. Има много интересни матови цветове, помежду другото от него. Има е такова сивичко, също интересно. Е, той е зеления, няма да иска да излезе, че се е закачил и той. Общо взето и от него, нещо интересно като цвят, малко по-лилаво, което за американки си мисля, че ще е трепач. Общо взето и от него има цветово разнообразие, за сега ще тествам този и ще ви кажа как е след като го тествам. И нещо, което съм пробвал и преди, което съм супер доволен и го нямаше известно време на пазара, може би от около една година. Линкове долу в описанието към всички воблери. Ето. Pointer Watch. Наистина уникална примамка. Тежка, която се държи много добре в силно течение. Също така държи добре на Twitch и правите далечни замятания. Аз лично на този специално му сменям куките, защото го използвам за по-едри пастъри. И да съм сигурен, че няма да ми изправят, ако удари пастърва 3-4 кг и така нататък. Надявам се да ви е бил интересен анбоксинга на воблери. Абонирайте се, подарете по един лайк и се абонирайте.